Визията Glamorous Eyes е отлична за вечерта. С този грим акцентирате върху очите и създавате спираща дъха визия. За грима Glamorous Eyes използвам 4 различни цвята от перфектната палитра сенки за очи. Идеалната основа е от съществено значение за всяка визия на очите. За тази цел много ми харесва да използвам цвета Mat Cream. В тази стъпка с помощта на четка очертавам линия по горния ръб на миглите. Започвам от външния ъгъл на окото и внимателно изтеглям линията навътре. С крилцето в външния ъгъл визуално повдигаме окото и акцентираме върху външните мигли за перфектна визия на очите. За да придам дълбочина на погледа, нанасям директно нюанса Matte Amber над линията на клепача и я преливам малко над сгъвката. С блясъка на нюанса Metallic Rust искам да добавя още нещо специално към грима на очите. Внимателно нанасям цвета, като потупвам с пръст върху целия подвижен клепач. Преди да нанеса нюанса Metallic Aubergine върху долната линия на миглите, почиствам леко тази област. Започвам отново от външния ръб и внимателно преливам навътре с нюанса Matte Amber. Какво би била визията Glamorous Eyes без наситено черни, перфектно извити мигли? Цветът на нашата спирала не случайно се нарича Deep Black. С нея ще постигнете перфектната интензивна визия за очите. Озаряващия фон Дютен се грижи за естествена сияйност и изключително свеж тен на лицето. Тук използвам нюанс 1 Fair. Този път нанасям фон Дютена с пръсти от средата на лицето навън и го преливам. Разбира се, красивият грим на очите включва и перфектно оформени вежди. В крайна сметка, веждите са рамката на лицето. С малката четка на гела за оформяне на вежди, можем да запълним малките дупчици във веждите и да ги оформим перфектно. Сега очертаваме контурите на лицето с контуриращия течен бронзант. Предпочитам да нанасям кремообразната текстура с помощта на четка, но можете да използвате и Beauty Blender, ако предпочитате. Нашият течен бронзант е отличен за подчертаването на контурите на лицето или можете да го използвате, за да създадете ефект на целунат от слънцето тен. Нашият копринен течен руж наистина подхожда на всеки тон на кожата. Благодарение на чудесната си текстура, продуктът се нанася изключително лесно, независимо дали използвате пръсти, бюти блендер или четка. Тенът на лицето ви винаги ще изглежда свеж, сияен и с лек розов цвят. Каква би била нашата Signature визия без перфектен сияен завършек? Сияйният течен хайлайтър придава очарователен блясък. С него може да озарите определени зони на лицето. Аз обичам да го нанасям директно в средата над горната устна, както правя сега с Vivian. След като сме озарили лицето, използвам безупречната фиксираща пудра за намаляване на лъщенето в Т-зоната. Резултатът е кадифен матов завършек. Между другото, пудрата е идеална за освежаване на грима в движение. За да запазим фокуса върху очите, използвам нашия красив нежен нюанс Berry Rose за устните. С помощта на молива за устни мога прецизно да очертая контурите на устните и да създам рамка за червилото. Ще се влюбите в нашите червила. Те са едновременно подхранващи и дълготрайни. За да придам на устните перфектен блясък, накрая използвам гланца за устни. Уплътняващият му ефект придава на устните повече обем. Прекрасен сияен тен, бляскави устни и зашеметяващ поглед. Кой може да ви устои?